Метатрона G. Здравейте, приятели, предаваме на живо. Искам да правя обращение красиво. Поводът е смешен, малко е така. Ти си много грешен, яш моите лайна. Нема значение, че слушаш Вирго педала. Като гледам, малък му е четала. Аз за Галена какво да кажа, спермата и в носа ще го намаже. Така се маже по бита. Метатрона като самолет излита, оплита, прелита, отлита, като цар Борис трети. Пия уиски, ям спагети, от приназаем взети, маризиям фети. Е така се прави рабел олигофрен, не си никам гъмен, а си 21 пол, събличам те гол, мушкам те с алкохол и ти се подигравам. Топките космати ти разигравам, с тебе се бавам, топката на друг я подавам. Така стоят нещата, ако не пите дъщерята. Метатрона оплита, отлита. Като цар Борис трети, пия уиски, ям спагети, от пари на заем взети, да ми минети тромпети. Свиря на тромпет, изкарвам пари на този банкет. Бати предава Азиз братленце, ще му изкрива неговото допенце. Детенце, братленце, чупате всички кости, много сте прости.